Малко след 20 часа започва Famous Vox. Аз съм Георги Юзелов. В студиото сме с Мистер София, последен носител на титлата, и фитнес инструктор Ричард Величков. Аса Капчикова не е тук, извинявам я, ще дойде след няколко седмици, но тук пък са най-известните гърди в България. Кристин Каменова, здравей! Здравей! Да започваме от актуалното, проблемът, който възникна, ако може така да кажем. Нагласена ли е Мистер София конкурса? Това излезе, че 3000 лева си дал или там фитнеса, за който работиш? Чак да е актуално, не виж, че е толкова актуално. Актуално е за 10-20 човека, които си мислят, че с това ще си направят някакъв пиар, даже няма да ги споменавам, за да им правя реклама. Тези всички конкурси казват, че са нагласени. Няма конкурс, за който ден са казали, че са нагласени. Естествено, че някой като загуби, той се чувства гадно, иска да каже нещо. Няма как да каже, примерно, аз не бях достатъчно добре да спечеля. Той казва ми, беше нагласено, затова не спечеля. Човек, който казва, че е нагласено, дори не е втори, е трети, което е много жалко. Защото той, дори да не бях спечелил аз, пак той нямаше да спечели, това е ясно. Ти ли беше най-достойният за победата? Щом съм спечелил, да. Само да кажа, от 20 човека жури, 16 от тях са ме вписали в списъците си. Излезнаха резултатите, те публикуваха ги, дори ги пратиха нова телевизия резултатите с имената, кой колко точки е дал. От 20 човека 16 са гласували за мен. Са ми дали точки. Аз говорих с организаторите, те са готови да обявят тези резултати. Те са ги пуснали в някакъв общ чат, който ви имате участниците. Да, ние си имаме точките, като с тия точки, само искам да кажа, че аз съм с 67 точки като първи, втория след мен Николай Николов е с 43-4 точки с 25 точки разлика, а третия господин, той е с 30 точки, той е на половината на моето ниво, като точки и като визия. А защо го прави според теб? Защото той е незабележим. Той на 35 години не са успели да го забележат хората и си мисля, че сега ще успее. Това му е единствения шанс да го забележат, защото иначе няма шанс за нещо друго да го поканят в телевизия, дали е свързано с тренировки или с конкурса. Мен са ме канили и за тренировки, да казвам, пиша статии за Блиц, съм писал и за други сайтове, за Топ Спорт. Него го няма никъде, в Google даже не фигурира неговото име. Това му беше единствената изява, което някъде пак му е плюс. Аз му се възхищавам, защото човек е хитър и успя все пак да вмъкне няколко минутки в нова телевизия. Ти видя ли конкурса? Кой ти хареса всъщност? Бях на конкурса. И? Ричард ли е най-достойният? По принцип да, но специално за такива конкурси, аз пък ако съм на негово място и примерно някой каже, че конкурсът е примерно платен или нещо от този сорт, ще каже, че давам и това е. Не можеш да даваш. Да. Какво се обяснявам? В смисъл, по-достойнство ми да се обяснявам на някой, при положение, че той е станал примерно трети или четвърти или пети. В смисъл, хората са преценили. Това няма как да... Това е факт и няма как да се промени. В смисъл, като не му е окей, до година пак и така. Ти би ли участвал в такъв конкурс? В Мистер София? Се пуснеш мустаци? Това е модерно вече, да. Може да станеш джендър. Транс. Аз такива хора не познавам. Ето, сега тук има един коментар на Планета Фен Клуб. За какво ниво говори този, може ли да попитам? Изключително досаден. Джулиана Гани го нареди точно както трябва. Само искам да ви кажа, че Джулиана Гани, вие видяхте във вестника как даде задна и въобще момичето не ме е наредил, защото с това само тя се изложи. А моето ниво, аз имам фитнес име, което е доказано вече и просто те не са в тия среди, не са в елита и затова няма как да го знаят. Има ли елит в България, като говориш? Естествено, че има. Кои са тези от елита? Кои са тези? Това е хайлайфа на България. Кои са тези? Това са хората по заведението, които всеки ги знае. Известни имена с... Тези повече, които са известни с това, че са известни. Не, те повече са известни с това, че имат много възможности. Аз не тренирам такива, които са известни с това, че някой е бил някъде или нещо. То честно казвам, тези, които имат... да си позволят да тренират с мен. Които имат много възможности, те не парадират, че ги имат. Те не парадират. Аз не казвам, че парадират. Просто в това общество всеки от тях ме знае. И ги тренираш. Жените, главно жените. Доста от тях тренирам. А защо жените главно? Защото повече съм специализирал в женски тренировки, а и като цяло мъжете повече обичат самия се тренират. Особено господа, които са постигнали много, не обичат някой да им казва нещо и затова предпочитат самия се тренират. А как тогава жените, които казваш, те са известни хора с характер, успяваш да ги сломиш? Всеки ден ги виждаме по телевизията, как там колко са наперени, изведнъж идват в залата.
И това е част от професията. Затова предпочитат мене. Защото на тях им трябва човек, който да ги кара и да ги натиска да тренират. Просто аз успявам, справям се с това. Да. Добре. И казваме, че скандал нямат. 3000 лева никой не е давал. Няма такова нещо. Той като човек е бизнесмен, собственик на фитнес и голямо име и Индия, това, ама не беше дал той 3, 4, 5 или 10 хиляди там, нали, е голямата работа, голям бизнесмен. Що може да си го позволи, що не ги даде да ги спечели. Само говори след това. Снощи в Премилен Цветков беше казал, че хора от журито са му казвали, че всичко е нагласено. То аз бях в журито, никой не е казал, че е нагласено. Ми казаха, че това, което ние гласуваме, това ще бъде. И може би е било така. Доста от журито след това ми казах, че са гласували за мене. Аз не вярвам въобще да има повече от 3-4, които да са гласували. Аз видях тези, които бяха около мен, които седяха, гласуваха за теб. Точно не знам той как въобще си вярва, че е щял да такова. Дори колкото и да твърди, аз да не бях на първо място, той пак ще е на второ или на трето място. Той нямаше да е на първо място в никакъв случай. Това беше невъзможно. И когато говориш вече за вашите артистични умения, които показахте, че ти си правил лицеви опори, а той се появи с една униформа, мяташе някаква пушка. Да, той си мислеше, че сме на България 30 таланти и много очакваше това да се оцени, но нищо, това е хубаво. Беше много скучно, честно казвам, това нещо. Да, окей, парадна униформа, пушката, но не мисля, че това е за конкурса точно. Няма лошо, дали е скучно или не. Важното е, че има шанс да се яви сега на България 30 таланти, защото очевидно според него има талант, така че има шанс за още веднъж да влезе в телевизията. Максимум. А ти защо не направи нещо друго тогава, да бъде по-артистично? Да се изразиш по някакъв начин? Това беше достатъчно шоу. Това е шоу за упражнения. Това е шоу за публиката. Естествено. Защо да не покажеш две упражнения? Някой друг, ако ги можеше, ще да ги покаже и той. Ето, мисля, че всички, които присъстват там, може да направят лицевите опори. Точно тия надли могат и бяхме, защото там не беше нужно. В смисъл, това е конкурс за красота. Никой не разчита да покажеш талантите. Не сме на България 30 таланти. Ние го правим по една минутка, просто да развеселим публиката, да не им е скучно просто от дефилирането. Не, че някой трябва да залага на таланта и да си го подготвя с месеци. Да. Ричард спал ли е с мъже, понеже си носят такива слухове? Питат. Не съм. Спокойно. Даниел Давидов го пита. Спокойно. Защо спокойно? Той може... Не, той може да се надява човека, ама не съм. Не си спал с мъже? Не, няма и да спя. Ето, например, това руси момиче се показва няколко пъти по нова телевизия, но някак си не натрапчиво. Той само чака микрофон и е готов не да го глътне, ама и да го изкара. Прекаляваш ли с това да бъдеш навсякъде? Не, значи като ме канят някъде, естествено ще отида. Просто хората винаги, когато се изкачваш, те завиждат. Аз съм сигурен, че това момиче, ако някога някъде се е покани, тя ще е много щастлива, но тя може да седи за телефончето и да си пише. Това е максимум, като това пак е някакъв вид изява. Аз се показвам пред микрофона, а тя просто си пише. Кой е написал на прощаване? Пита Даниел Данев. Кой пита? Даниел Данев. И двамата може би, не знам. Труден въпрос. Защо да е труден въпрос? Не знам. Ето тук имаш коментари. Тази русата коя е? Може би трябва да свалиш очилата, не са свикнали с очилата те виждат. Това е толкова известна. Според мен трябва да свали тениската с... Най-известните гърди. Те по очилата няма да я познаят. Виждаш ли, за 3 месеца това стана нарицателно в България. Кристин с гърдите. На кредит. Да. Гордееш ли се с това? Чак гордея, не, ама... Въпрос на избор. Хората, като им направиш, примерно, някакво шоу с нещо и те просто с това те свързват. Започваш това и те свързват с това. Тоест до края на живота ти тебе ще свързват с силиконовия брюст. Най-вероятно. Каквото и да направиш, примерно за напред, винаги ще има някой човек, който ще те е запомнил с това, защото това де-факто ти е първия скандал и първия имидж, който си изградил за теб. Те много хора теглят кредит за гърди, просто ти беше първото, която го обяви. Ами аз не го смятам за скандално, но хората го смятат. Явно. Щом толкова много коментари и спекулации, такива неща съм чела за себе си, че не ми се коментира, но хората, когато някой прави нещо, изпъквайки без значение с какво, хората искат да са на негово място, но същевременно не могат и гледат само да го плюят. Искаш да бъдеш на нейно място. Тъй като аз съм се разхождал с нея измола, навсякъде всички погледи са към нея. Всеки я разпознава вече.
Искаш на всяка ето отиждате гледате и казват, ето готови с изкуственото нещо си там, каквото имаш. И няма лошо. Няма лошо. Стига човек да не се вманячава в това. Като може да го понесе, какво лошо има. Всеки е суетен и харесва хората да го забелязват. Аз смятам да има някой, който да иска като отиде в мола и никой да не го познава, никой да не го поздрави, никой да не го загледа. Естествено, че това не е нещо лошо. Важно ли е да те гледат хората, не, да не те е разпознават? важно, но тя не е направила някакво престъпление или нещо, че да е срам от това. Хората тук колко пари са откраднали в България, колко престъпления са направили и въобще не ги интересува. Та сега за нея, че това е изтеглила грети за кредит. Ето въпрос от Теодор. Какви гордости? Дай да видим малко биография, нещо повече да кажеш за нея, не да дрънка глупости. Тук сега е момента да кажеш за твоята диплома. Аз съм го казвала няколко пъти, смисъл, аз не Не всеки е гледал, да. Могат да си отворят, да гледат интервюта ми. Аз го казвам абсолютно навсякъде, защото хората си мислят, че като ходя, нали, съм казала, че съм теглила кредит за гърди и нон-стоп, нали, това е, че с някаква супер мега тъпа и така нататък. И примерно нямаш образование, нямаш нищо. Уви, не е така. Какво е твоето образование? Къде? Имам висше образование. Къде? Тоест не е тук в... Не в България. В Париж. Да, в Париж съм завършила американски университет. Владееш френски от всякакъв аспект. Не владея френски. Не владееш. Само английски. А какво се случва в Париж? Интериорен дизайн. Сега тук студиото, какво би пипнала? Много неща. За ремонт се изцяло. Практикувала ли си го? Не. Не. Завърших го просто така. Да има нещо. Да. Да има нещо. Джулиана Гани, явно вече само с нея ще свързват. Тя липсвала, само тя може да те постави на място. Други казват пък, че си пич, питат те дали харесваш джугани. Аз да ти кажа честно, допреди това даже не я знаех. Веднъж съм я си чул по Vip Brother. Тя с нищо не е известна и никога не е била. Като изключим Vip Brother, тя какво друго има известно? Тя и залязва. Това ще остане още няколко месеца, ще е с Vip Brother, ще се свързва, ще се опитва да прави скандали с мен и с някой следващ, да може все пак да я споменават малко от малко, но ще приключи рано или късно. Просто няма с какво да бъде известна тя. Аз се налагам с професията си с това, аз се старая, все още не съм на някакво високо ниво, но се старая да се изкачвам, да помагам на хората, с това направих и сайт, да тренирам хората, да ги карам да живеят здравословно, да пиша статии, които да са полезни. С това рано или късно хората ще го оценят и аз ще стана известен с това. А тя няма как да ставаш известен с това, че си излизал няколко пъти на сцената. Това ти поддържа до едно време после. Феновете на Емануела питат, да кажем, мислят, че кои известни личности тренира в кавички написали личности. Добре, сега слушате ли, искам да си запишете. Първата е Мекс Миглена Каканаша. Която миналата седмица беше тук. Която да е много известна, всички я знаете. Другата е Маги Сидерова, която... Маги Желязко може да знае повече. Беше преди, сега е Маги Сидерова, да, тя е била водеща. Другата е Цвети, собственичката на клише, Цветина Илиева. Другата е Никол Николова, която е модел. Един от най-добрите български модели. Тя дефилира за Dolce & Gabbana на всяко едно. Тяхно излизане в Италия, тя е там. Имам още няколко по-известни момичета, които тренирам. И това е достатъчно. Това са хора, които всички са ги виждали, всички ги знаят. Така че няма как да се правят много струмни, че не ги знаят, че не са ги виждали, че не ги познават. Просто така могат да погледнат и в моите профили, в техните профили, да видят, че тренираме и да си направят малко извод дали е така или не. Да, тук почва вече коментари. Мекс е уникална. Станислав Георгиев, Джулиана Гани не била известна, с какво била известна? Ха-ха-ха, ти с какво си известен? Джулиана е 100 пъти по-напред от тебе, смешен си брат. Планета Фен Клуб, освен Мекс и Желязко, другите никой не ги знае. Докара ги до 2, едва браво. Тук има някаква кампания масово срещу тебе. Докарал съм ги до 2. Моите клиенти са много, повечето от тях са много заможни, някои от тях са и по-известни. Докарал съм ги до 2, при вас колко са тренирали известни? Докарал съм ги до 2, моля ви се. Това, че вие не ги знаете, че вие не сте в тия среди и не се интересувате от това, примерно за вас, какво значи известна Джулиана ли? Аз дори примерно да тренирам така, като нея не бих се похвалил с това. Това ще ми е лоша реклама. Все пак аз си подбирам думите и внимавам какво казвам.
Александър Попов, на къде е тръгнал Ричард да се изкачва и какво си мисли, че му е донесла титлата Мистер София? Титлата Мистер София ми е днесла малка известност, но все пак хората ме свързват навсякъде, казват фитнес инструктора спечели. Аз не държа да се знае, че съм толкова Мистер София, просто да ми се популяризира името. Тръгнал съм да стана един от най-популярните фитнес имена в България. Тук може би феновете на Джулиана яко се включват, почват да питат кой си ти бе, кой е този господин. Няма лошо, все още не съм толкова известен, но рано или късно ще ме знаят всички. Каква е крайната ти цел? Крайната ми цел е Лазар Рангелов няма да го стигна, може би, но да се изкача на такова ниво. Все пак ние имаме българи, които се изкачват на високо ниво, не само с простотията си, с титли или с някакви такива неща. Имаме българи, които успяват да се изкачат на това ниво с постиженията си. Целта ми е да се популяризирам с това, което мога. Жоро Семерджиев, ще може ли Ричард Величков да опише с няколко изречения трудността на пътя, по който е минал, за да стигне до тук? Трудно ли се става топ име сред инструкторите? Защото в България, като кажеш фитнес инструктор и както тя силиконка, знаеш мнението на хората масово какво е за хора като вас. Ами да, то всеки втори си мисли, всеки че гледа е фитнес мускули, инструктор. но нищо в главата. Аз съм в най-големия фитнес от 18 годишен, като вече съм там повече от 5 години. За нашия фитнес аз съм един от най-старите служители. Това е най-голем фитнес в България, най-силната верига фитнеси в България. Там да си на най-високо ниво, защото аз там съм главен инструктор, на най-високо ниво. Това си е достатъчно постижение. Да работя с такива хора, които предпочитат с мен да работят, не с някой друг. Това също е достатъчно. Адски много хора ми пишат на Инстаграм, на Фейсбук, в сайта ми, да им помагам за режими, за добавки да им давам. Така че това, какво мислят хората за мен и феновете на Джулиана, няма никакво значение за мен, защото аз си работя нещата, аз си успявам по моя начин, изкарвам си достатъчно пари и нормално да си имам достатъчно самочувствие. Сега това, че те не ме харесват, мен най-малко не ме интересува. Мария Георгиева, Криси, супер си както винаги. Иска да ти дам думата малко и на тебе. Ти обяви една кампания, отиди с най-известните гради на Бала. Какво представлява това? Ами, предложих да направя нещо, което нали, повечето подаряват бални рокли, своите бални рокли или някакви други неща. Аз прецених, че мога да подаря на някое обикновено момче, мога да му подаря да го придружа на бал му, да бъда негова дама и ще гледа с всички снимки след това. Кога ще избереш кой да бъде? И какви хора ти пишат? Въпрос на няколко дни. Ами, пишат ми всякакви хора, абсолютно всякакви, защото искам да кажа, че ми пишат дори такива, които не са абитуриенти. Искат да се върнат 5 години назад, пак да са абитуриенти. Различни хора от различни градове. И аз ако трябва да избирам нали, между тях, ще ми е изключително трудно, но пък съм решила да направя една, така да го кажа, като томбола и ще тегля на листче. В смисъл, като избера определено листче с определено име, на това момче ще му бъде. Ти можеш там да сложиш едно и също име само, да си избереш някой. Как не? Аз ще го направя на лайв, как ги пиша, как ги тегля и така нататък. Много сложно. Никол Хадид, мога да кажа, че Кристина е доста интелигентно момиче. Това, че се поддържа, не ви дава право да коментирате. Това, че се поддържа. Тези хора се развиват като личности, а вие завиждате. Ева Криси, Джулиана не е никоя, нека и Криси говори. И марсианци ли могат да участват? Или... Чак марсианци не мисля, че слязат от Марс за 2 часа нали, на бала, ма... Колко е трудно да си свършиш изречението. Отдавна не е имало толкова хейтери. Това е хубаво от една страна. Това не става по-забавно. Аз ли не мога да си свържа изречението? Добре. Включва ли консумация в твоето участие? Стигате, човек, това не е сериозно. Защо те са млади момчета? 19 години. На 19 години не ми трябва такива лапета. Лапета ти си на 25. На 25 аз не си харесвам такива малки. За мен това са малки, аз не си харесвам такива. Чавдар Арсов, ще ни каже ли 2 разлики между обикновено и необикновено момче? Горан Сечков пише, че яко просто изкуствена си. Супер хубаво. Ама то трябва да има и такива хора. Обиждаш ли се? Аз ли не? Какво им казваш?
Ами нищо не им казвам, подминавам ги. Убий го пак с мълчание. Те са глупаци. Не, че са глупаци, просто нямам защо да отговарям на някакви хора, които нито ги знам, нито ги познавам. Всеки има право на мнение. Какви са разликите между обикновеното и необикновеното момче? Защо да тъп въпрос? Какви са разликите? Един нормален човек може да направи разликите. Сега това трябва да описвам кой е обикновен и кой не е обикновен. Един има пари, другия няма. То тук не става въпрос само за пари. В смисъл, има хора, които ми пишат с супер много възможности, популярни и така нататък. Има такива, които ми пишат супер обикновени от села, които нямат възможности, нямат нищо. Той едва, примерно, може да събере пари, да си купи костюми и така нататък. В смисъл, какво да обяснявам разликата? Те, дето пишат коментарите, са 2 пъти по-малумни. И ядосваш се. Не бе, тъпи са човек. Тъпи неща. Покажи си първият татус, пише Илян. Къде е той? На Първият кръста. татус на кръста. Какво изобразява? Какво изобразява? Трябва ли да изобразява нещо? Може да си религиозна. Да. Аз съм много религиозен, затова моите 2 татуировки са за вярващи хора. Като Джизуса ли си? Не. Не. Това не се вижда. Не е успял. Да. Още един приятен коментар. Рени Василева, за тебе става въпрос, за Кристин. Не се ли срамува тази кифа от себе си, като се гледа в тая пародия, в която участва, и наистина ли се взима за някаква звезда? Мисли ли, че е модел за поддържание и дава ли нещо, за което да се заслужава човек да й каже евала? Ами, те, щом са информирани коя съм и гледат предаванията, които мислят, че са пародия, значи знаят много добре за какво става въпрос. Що ми гледаш предаването, Значи си звезда. значи съм звезда. Спират ли те децата? То главно децата са ви аудитория. Да, абсолютно. Днес снимах един епизод. Аз не можех да снимам епизода от децата, които бяха в... Сега ще кажа, да, преувеличава в някакъв веб сериал, снима в някакво поредица, някакво предаване и децата вече тръгнали да й бъдат фенове. Ами на мен това не ми е първото предаване онлайн, което снимам. Ти си печелил едно, Да, после но то беше пък за секс. епизод на още 2 седмици едно. в една къща, която постоянно правите секс. Ти го печелиш, пък казваш, че не си правил секс. Казваме, то се вижда. Вижда се, те ни дават някакви... Как те всичко дадох? Абсолютно всичко. Ти би ли участвал в такова реалити за секс? Готино е. Не. Не. Ма то не е за секс, той преувеличава, то не е за секс, да си намериш гадже, въобще няма нищо общо с Ти намери ли секса. си? Щом съм го спечелила, значи съм си намерила. И какво се случи? Нищо. Излязохме И се разделихте. отидохме на почивка и така. Правихте ли секс на почивка? Не, просто си бяхме приятели. Нали казваш, че намери гадже? Това, че сме били заедно, не значи, че сме били в някаква сериозна връзка. Аз това в предаване даже май съм гледал. се бях Само колко флирт. 4-5 двойки, да, с Даниел Петканов, Да, нали? да. Защото не съм Това съм го известна, гледал. нали? Аз съм го гледал, да. И били Беше участвал в между това. другото- Не, това между другото беше много готино. Въобще не е Готино. както го описаш предаване. Да, за секс. той така го описва. Беше все много едно- готино и бих участвал. Много е яко. А във Вибрада бихте ли влезли? Зависи. Във Вибрада, нали сте звезди. Зависи. Много зависи. А ти? И не знам какъв рейтинг ще ми донесе. Все пак аз се боря да имам положителен рейтинг и хората да ме знаят с добро. Това, че имам сега няколко хейтери, не значи, че хората не ме Няколко. харесват. Все пак Не, аз тук- правя нещо, с което се гордея и нещо, с което успявам и нещо, което е полезно за хората, така че няма с какво да се срамувам и не знам за това предаване, зависи с какви хора дори бих участвал. Виждам, че си пипаш тук червения конец. Вярваш ли в тези неща, в уроките и суеверен ли си? Няма съм си усвоил така да може да го гледате, не ме участват. Суеверен ли си? Не. Георги Марков, посрещни врага с усмивка, купон на Макс и само нагоре. Тук някои се смеят. Лилия Георгиева, това момче ще спре ли да си прави пиар на гърба на Джулиана? Много е смешен. Казва с какво е известна Джулиана. Всъщност той с какво е известен, аз лично го чух от Джулиана. Всъщност тя започна. Да, аз не знам какъв пиар си правя, аз само просто отговорих на тъпите коментари. Естествено, после това, че съм се представил по-добре от нея в изказа, не значи, че аз съм си направил пиар, просто тя загуби в словесната атака. Да водиш, казваш, че си мистър словесна атака с една миска. Това има ли смисъл изобщо? Естествено няма смисъл, защото то при нея се знае, че изказа не е много силен. Така че те хората се чували и се виждали как говори и не беше нищо сложно.
да спечеля да си направи реклама чрез Сега нея. тук някой ще каза, че обиждаме, което не е така. Аз съм я поканил, когато реши, тя може да дойде да гостува, да си каже и нейното мнение. Та, за абитуриентските балове остават колко? 10 дни. Да. Готова ли си вече? Взели ли рокля? Аз винаги съм готова за такива неща. И? И Само как- София ли ще бъде или? Ще изтегля и ще видя тогава вече къде ще ми се падне. Ако се падне в някое село, Ще отида. до селото, с автобус. С автобуса чак не, ама ще отида. Рече ще заведе. А ти няма ли да бъдеш кавалер на някоя? И ако някоя дама ме покани и си заслужава, бих отишъл. И се заслужава. Естествено, много е важно да се заслужава. Сега няма какво да се лъжим. Аз не съм подхванал като нейната кампания. Това се но няма да го направя, защото хората ще кажат, че я копирам. А какво очакваш? Да има консумация ли? Аз ли? Да. Не, просто да си изкарам весело. Подари си Консумацията е костюма. най-малкото нещо. В някое гето с оркестър, тракащи кокалити, гол до кръста с баничките. Виж, то навсякъде човек може да си изкара добре. Понякога като тръгне така, като компанията е готина, дали си навънка или си в най-скъпото заведение, ти пак може да си изкараш тъпо. Хората в най-хубавите хотели пак не винаги са щастливи и си изкарват добре. Така че това не е показателно. Излязоха снимки от ваша обща фотосесия. Така ли? Каква фотосесия? Вие двамата във ваната, на спалнята. Аз за първи път чувам за такова нещо. Как се случи това? И как точно вие пък? Път на дамите. Няма да кажа. Във ваната какво правите? Не знам, че тя е влезнала без да иска. Аз съм влезнал да я В извадя. хотела. Аз си мислих, че тя се дави и влезнах да я извадя. Не бях сигурен. Прегледам някой снима, викам, то ще снима, идва и викам, момичето се дави, бе, човек. Във ваната. Идва и вади. Аз съм е фанал за гушата, викам, дави се, дигаме така да не падне. Правихте ли секс след снимките? Няма такива неща. А какво? Ние сме пълни професионалисти. Нищо не сме правили. Отивате, снимате ли? Постоянно питаш за секс. Загорял съм сигурно, не знам. Най-вероятно. Защо? А как се събрахте за тази фотосесия? Каква е идеята? 50 нюанса да копирате, сцените от там. Случайно се засяхме в хотел. Имаш ли Аз къмшик? минах на път към А ти нас. там на работа или? Не, на път към нас се минах случайно. Или двамата така по хотелите? Как така в хотели се срещате? Лъже. Аз го поканих. Ти го покани. Да, поканих го да се снима в... Това е част от наградата на като Фотосесия. победител в Мистер София. Нямаше нищо общо, аз даже в журито не бях, така че И няма как да 50 бъде... нюанса. Какво точно искаш да кажеш с тази фотосесия? Кажеш, ето вижте ми гърдите, вижте ми тялото. Напротив, той има още снимки, ама аз не съм ги качила все още, за да има този загадка. Сега след твоето предаване ще пусна и другите снимки. Но между вас няма нищо. Освен фотосесията. Фотосесията малко не. Не знам. Ще си направим втора. Как премина? Добре. Като по плана. Добре. Готино. Криси, много си красива слънце. Нелито, талантливи сте, доволни ли сте от живота си в България? И аз лично да. Мисля, че човек и тук може да успее. Не е казано, че трябва да е в чужбина, защото в чужбина ти си никой, работиш за някакви пари, има тия пари, какво правиш? Нито излизаш, нито се забавляваш с приятели, нито се виеш с семейството си. В чужбина, ако си намериш професията, много е важно до края да натискаш не в това, което си добър, това, което обичаш, трябва да се стараеш. Не просто да работиш нещо за заплата и да си мислиш, че това си щастлив. Няма да си щастлив, ако не го правиш с любов. Аз работя по 12-13 часа, но това въобще не ме твърде, защото харесвам работата си. Да, отиваш, кажеш на хората, прави това, ставай тук, клякай. Да, командвам ги. Шеф, Съм играй го доволен. шеф. И за това вземай пари, виж ли? Няма лошо, човек като му харесва нещо, трябва да го прави каквото и да е. С всяко нещо човек може да изкара пари, няма че каква е професията. Сигурно ще бъде много по-лесно по цял ден да се разходиш по кафетата и да взимаш пари пак от някъде. Естествено, че е по-лесно. Човек трябва да направи нещо в живота си, трябва като се обърнеш после да имаш някакви моменти, в които си постигнал нещо, не просто да си бил по кафетата и като те питат с какво те свързват, примерно казват, този примерно има пари. Ма с какво те свързват, ти кой си, какво си работил, какво си правил. Мен поне всички най-малкото ме знаят, той е инструктор. Тренирали са при мен, дали е било на тап-аут, на спининг индивидуално, хората са доволни. Изкарали сме готино, познават ме, излизали сме, забавлявали сме си, имаме някакви общи спомени, има какво да кажат. Добре. Кога ще си боеди с корените? Това въпрос някакъв, който ги интересува ли какво? Ирени Василева пита.
А Мария Мавродиева, знае ли Кристин днес каква среща има между лидерите в Европа? На Европа. Защо от мен да ме интересува това нещо? Може би, защото се случва на броени метри от тук. Аз какво трябва да съм информирана за това нещо ли? Цяла София блокира, не знам. Питат те. Не знам. А ти знаеш ли? Знам, че са от евродепутатите, но... Не. Да ти кажа честно, аз в принцип не гледам телевизия, понеже от новините, както знаете, доста от тях са платени, доста от новините не са истински. Може би хората, които са по-далеч, аз също като съм бил по-малък, съм си мислил, че това, което го дават по новините е истина. Повече от 80% са пълни лъжи, затова не гледам телевизия и не се интересувам. Ако гледаме телевизия 10 пъти по-вероятно, ние да се лъжим за някои неща и факти, както и примерно за някои хора, които си мислят, че са известни и такова. Доста от имиджа, който е така, още не е така, както те си мислят. Да. Това, че някой си прави някакви пиари и нещо, не значи, че е успял или прави нещо. Иначе за тези, които се интересуват, вместо да ровят Google, тъй като България в момента е председател на съвета на Европейския съюз, всички лидери на държавите от Европейския съюз и Западните Балкани са в България, в София, по-скоро в НДК, и има среща. Лилия Георгиева, извинявам се, ако вече отговоря водещи за Асия. Да, преди 2 часа се обади и каза, че няма да може, но ще дойде съвсем скоро. Обичам те много, Криси. Валентина Миланова. Така е модерно, Рени. Изпуснал съм това. Някога Ричард спал ли си с мъже? Това само мъже питат тези въпроси. Между другото, явно много очаквате да кажа, да ви се иска, но не съм спал. Не харесвам мъжете, дори да ви кажа, че малко съм против тия неща. Не го подкрепям, но все пак няма лошо всеки им право да се избира. Аз също не го харесвам. Другия месец София ще има Прайд, София Прайд, и ти като мистър трябва да се ангажира с някаква мисия. Аз бих направил така, че да не го подкрепя. Бих показал пред хора, че това не е правилно. Това няма да е модерно, няма да е европейско. Няма, че дали е модерно или европейско. Ние трябва да се съобразяваме с това, което води модата, защото покрай модата и Германия всички почнаха да приемат бежанците, което не беше добра идея. Това не значи, че всички трябва да приемем сега хомосексуалистите, не значи, че трябва да приемем третия пол. Това, че някои го правят, това, че го лансират това поведение, значи, че е правилно и че е хубаво. Не можеш да обясниш на децата си какво правят тия двамата чичковци. Що се държат за ръце. Това нормално ли е? Няма лошо хората да се го правят. Дали са жени или мъже, за мен няма никакво, че всеки може да прави каквото си иска. Нека си го правят от тях. Нека просто да не го показват пред хората. Нека няма такива паради, защото тия паради хората не ги харесват. Никой не иска някой му се натрапва и то с неща, които не са хубави. Имена да казват как може мъж и жена, която е хетеро двойка, те да демонстрират как се целуват. Тук отсреща в парка, някакви се целуваха, легнали в тревата. Това го виждат малки деца. Ще кажа какъв е проблема и еднополовите да го правят също. Защото малките деца са възпитани от малки и знаят, че мъж и жена са двойка. Те казват мама и татко, не казват татко и татко. А твоето мнение какво е за третия пол? Нямам мнение за третия пол. Би ли отишъл на парада? Какво да правя с на парада? Аз съм си с нормална ориентация, нямам нужда да ходя по такива паради. Защото много хетеро, много популярни личности, изпълнители ходят да го подкрепят. Който смята, че това нещо трябва да се подкрепя, да ходят и да го подкрепят. Ето, аз нямам нужда от... Мария Мавродиева, дайте думата на интелигентното момиче, само очакват интелигентен разговор. Престани да ми пиеш от водата. Изпи Толкова си нахален. Понеже аз нали съм инструктор, ако някой случайно не знае. И трябва да се пие вода, за това демонстрирам пред хората как се пие по-често вода. Да, изпием на всички на водата. Да се дехидратираме, да знаете. Сега 30 мл на собствено тегло трябва да се пие. В момента ние ще се дехидратираме заради тебе. Даже се оплетох езикът. Твоето мнение? Пий си, няма проблем. Чашата е обща. Ето, ние все пак нямаме против нещата, но днес... Искат момичето да говори, тъй като казва, че мистер Еди Къпси, твоето мнение е вятър работа. Няма проблем. Важното е, че го слушат. Интересното е обаче, че в тези, които са нали, еднополовите, когато са две жени, не се смята за толкова, нали, вау, толкова гадно, гнусно и така нататък. Обаче, когато са два мъже, много кофти човек. Когато говорим за секс, нали, мъжете там много какво си пъхат, а жените какво, с пръсти ли? Откъде да знам? Не си ли гледал порно?
Добре. Защо ме питаш мен? Голям филмар. Колко тато си имаш? Ти каза, че имаш 2, а ти? 15? 14. Виж, учи. Колкото бройките ти, не? Супер. И са повече. Абе, Знаеш ли си ги? естествено, че си ги знам. Колко са? Тук няма ти обяснявам някакви неща. Навлизаш ми прекалено много в личното пространство. Нищо ново. Ти знаеш ли си бройките? Горе-долу. Колко са? Не съм много. Колко? 10, Съм 20? много. Там някъде. Наистина ли? Да. След фотосесията с мен се вдигнаха с едно. Добре, мацката ме кефи, казва Емил Ангелов. Все пак има някакви коментари, които са позитивни. Рени Василева, добре, че ме разясни. Кажи им да ти го кажат сега. Компетентни са по всички въпроси. Нека да видим колко добре приемат информация. Много интересно. Като мъж питам Ричард, колко жени са му отказвали. Естествено се е случвало. Няма мъж на кой ден са отказали. Аз не виж, че съм нещо, кой знае какво, че да не ми откажат. Случва се колко са ми отказали. Може би 40-50% от които съм питал. Знаете, шанса за успех е 50 на 50. А какви преследваш? Известни. Как така преследвам? Аз не ги преследвам жените. Харесвам момичета, които са красиви, естествено. 21 век външния вид е най-важен. Колкото и хората да не го признават, ние погледаме външния вид и вече ако ни харесва външния вид, тогава се опознаваме с човек. Няма трябва да се опознаваме с някой, който ни допадна външен вид. Да. Скоро като бях на едно кафе, само очите ти шарят, като видиш някой, която я познаваш, веднага пишеш в Инстаграм. Там ли стават нещата вече? Не, според мен не. Аз имам достатъчно контакти, аз се виждам с толкова много хора и в фитнеса и извън това. Не мисля, че е нужно само през Инстаграм да стават, макар че социалните мрежи вече определено заместиха общуването. А защо не искаш връзка? Рано ли ти или какво? Или ще ти пречи? И ще им пречи. Работя прекалено много и не мога да си позволя да отделям време и нерви за момиче. Защото естествено всеки знаете, когато е във връзка, няма идеална връзка. Че може да няма И проблеми. винаги човек се натоварва и когато иска да направи нещо, той мисли само за него. Няма как да се натоварвам през деня и да не мисля за моите неща. Добре, какво става с Дубай, питат? Дубайската мечта, която сбъдна, Да. за която съжаляваш. Тази тема вече много се е изтъркала. Аз много съм В Ничия земя вече го разказа. Разказа го, да, хората могат да гледат. Стефи В, Криси, Любима, Сърца, Целувки. Това са някакви деца, които явно се кепят на принцеси под прикритие. Как се стигна до този проект? Това е една уеб поредица, в която ти и още едно момиче приемате някакви предизвикателства. Да. Като да чистите на щрауси, да продавате на пазара. На мен лично ми е изключително забавно и хората, децата, които го гледат, за някой е забавно, за други не чак толкова, но имаме доста добър рейтинг на самото предаване. Аз лично от себе си съм доволна като цяло. А защо крещиш толкова? Защо пищиш? На кое? Когато чистиш на щраусите, Защото когато аз не обичам животни. не обичаш В животни. смисъл не обичам такива животни, да имам такъв пряк контакт с тях, особено щрауси, нали, такива някакви. Хората ги е страх от щрауси, маймуни, всякакви такива. Аз хубаво се занимавам с тях, нали, не е много окей. А какво след това ще правиш? Остават още 5-6 епизода, които да се излучат. Започвам следващото Отново? предаване, да. Пак ли ще бъде също? Не. Любим въпрос. Да разкажат някоя любима история от живота си. На мен, примерно, ако някой ми го каже това нещо, никой не бих се сетил така от нищото. Имате ли вие? Любима история от живота? Да. Ами, аз моята история я разказах. Около 1 час беше. Това с Дубай. Да. Отиваш в Дубай, отваряш си Тиндера, намираш си мъжа на живота. Виж, ти си го научил. След това се оказва, че не ти е мъж. Виждате се втори път и на летището, когато те изпраща, кляка и ти предлага. Звучи ли ти реално? Да ти кажа, аз това го гледах още преди да я познавам. Не, я гледах в телевизията. Какво кажеш? Тук. Не да ти кажа, аз някъде си казах, това е смело, спълно да изтеглиш пари, да такова, знае, че няма лошо. Човек трябва да е смел и да си гони мечтите, иначе какви са му мечтите. Що ме е щастлив? Възможно е да е реално, защо не е възможно. Ето, Ричард с Т. До кога ще нападаме хомото, че са различни, но интелигентни, не са на нивото ти, Ричард?
Не, аз не ги нападам. Аз казвам, че всеки може да бъде какъв си иска. Просто на Нападаш улицата, пред хората, демонстрацията. не е нужно да се прави демонстрация и такова. Аз нямам нищо против тях. Аз имам приятели, които са така. И дори с тях излизаме на кафе, в общи компании сме. Просто не е нужно на улицата да се толерира това поведение. Не е нужно ние да правим ден специално за тях. В смисъл, те не са с нищо специални, че се прави такъв ден. Те си като нормалните хора. Както нормалните хора си имаме всеки ден в годината. Да си кажеш нормалните хора. Те също са нормални хора, да. То няма никаква разлика при тях. Това, че имат някакви различни виждания за живота, просто не е нужно да ги демонстрират пред деца и пред възрастни хора. Детето ти е хомосексуално, какво би направил? Би ли се отказал от него? Не, няма да се откаже, естествено, просто няма да го толерирам в това поведение, в смисъл да му казвам, че е нещо готино. Нека да си го прави, просто не е нужно пред всички да го показва. Емил пише, хомото не могат на улицата, но хетерото могат да се напият и прибиват хората, нали? Това също не е добро поведение. Си мислете, че аз съм за някой тип поведение. Агресията не е до сексуална ориентация. Да, това няма значение. Въпроси за гърди има. Дали ще слагаш по-големи импланти? Да. Как да? Ще слагам, в септември имам операция, да. Тези не са ли твърде големи? Не. Колко са? 520. И колко ще слагаш? 700? Да. 700? Да. Как ще ги носиш? Ще ги нося, ти не ме мисли. С турбата. С това как скажеш кенгуру, дето носят децата. Кенгуру, да. Ще измисля някакъв вариант за носене. Ако чак толкова ми тежат. Ще намеря някой, който да ги носи. Защо септември? Защото сега лятото не е удачно да се правя подобна операция. Предния път не те ли боля много, за да правиш пак? Боляме, но сега просто искам да ги направя пак. Ивета Иванова, как спи с тези гърди? На една страна. Не ти ли омръзва? Омръзва ми. Поне не хъркаш, като си на една страна. Да, въртя се. Не е много удобно за спане, но пък аз много си ги харесвам. Ето Емил Ангелов пак пише, много се убива от твоите коментари. Пише, бате едно и също е. Интересно да започне с бате, но хубаво. Едно и също е както искате да няма хомо, така искаме и да живеем без страх от хетерото. Не, аз въобще не казвам, че трябва да се подкрепя насилие или такова. Пак казвам, те си обикновени хора, като нас няма абсолютно никаква разлика, какви виждания имаш за живота. Просто не е нужно да се парадира с това, според мен. Кристин, правил ли си операция на носа и ако да, боли ли много? Не, никога не съм си правил операция на носа. Какви операции? Имаш само на гърдите? Да. А за новите гърди ще има ли нов кредит? Естествено, че не. Кое естественото за едните има, за другите няма. Това е дискриминация спрямо гърдите. Такъв им бил късмета. Откъде пари? Родителите ми, майка ми ще ми го плати. Този път тя? Да. Веднага казва, че това е част от плана, нали, гърдите и веднага почваш бизнес. Не разбрах. Бизнес с тялото си. Глупости. Няма такова нещо. Аз не си правя гърдите, за да правя някакъв бизнес. Аз си правя гърдите за себе си, за това, че аз искам да ги направя. Ако не е тайна и не е проблем за тях, с какво образование са? С висше. Бакалавър. Основно. С 8 клас. Аз уча висше образование в УНСС. Какво учиш? Икономика и бизнес. И бизнес. Всичко в бизнес. Пари да парат. Бизнес. Това в УНСС, това е бизнес училище. Няма как да учиш нещо, което не е с бизнес. Димитър Касъмов, Ричи, ти имаш ли операция? Каква операция да имам? Не знам. Силикон ли? Не съм слагал, вижте, естествени са. 120 кубика, но зависи след тренировка да стигат до 200. Може да си слагал, как скажеш това, парафин да си слагал. Ако видиш лесбийки, ще те изкефли, то обаче продължавам тази тема, Емил. Нека си говорим за... Няма смисъл вече да го обсъждаме, едно и също да дъвчеме. Дали ще ме изкефи или не. Какво ще ме изкефи? Аз съм си човек, който си харесва... Тройки правиш ли? Точно ще да питам. Не. Не обичаш да делиш? Излага. Като гледам... Аз съм си порядъчно момче. Учам се само с едно момиче, с което съм. Тройката, какво непорядъчно има? Не, няма нищо лошо. Просто аз като съм си едно момиче си правя секс с нея и това е. Да, то сколко там, 20-30 секунди, заешката и... Добре, какво ви предстои? Остава малко до края. Тъй като ти закъсня, ще бъде по-кратко.
Сега хората ще се съдят, защото закъсня. Какво ви предстои? Вече си мистер София. Всъщност това е втора титла, нали? Да, точно така. Това е първата. Първата е Super Model Universe, като сега септември или октомври имам план участие в Филипините. Какво ще правиш там? Това е вече международното. И там ли плати? Да, за там сега събирам пари. Сега ще изтегля кредит и ще плата Филипините. Между другото, да, сега ще мога да изтегля кредит за лента. И корона си ми молят. Ела си с корона. Криси, не мислиш ли да симетрираш малко тялото си, да оголемиш дупето и по-малко гърдите? Много е забележимо. Кое? Не знам, да оголемиш дупето, защото гърдите явно много изпъкват. Не съм се замисляла за това, за дупето по принцип, но нека не си правя за една година 10 операции. Ще го направим с тренировки все пак, нали? С това се занимаваме, така че няма нужда да го оголемя. Ще се клякаме и ще го оголеми. Така, в момента съм в процес на ослабване. Да, тук питат защо снимките си слаба, на интервюта не. На кои интервюта? Така пише. На кои интервюта? Не чухме въпроса. Защо на снимки си слаба, на интервюта не? Нещо връзка да прекъсвам. Не е смисъл. Като се снимаш постоянно и се снимаш, примерно има моменти, в които си в топ форма, има моменти, в които не си в топ форма. Така е, да. Ти не можеш да си нон-стоп. Другото, което е, примерно, дори и сега да си слаб, примерно правиш, нали, едно интервю, супер, нали, във форма и след 2 месеца, примерно, снимаш друго интервю, което излъчват, примерно, след 2 месеца. Така е, не да. можеш да си нон-стоп да изглеждаш по един и същи, не все пак. А защо си толкова изкуствено? Ето и Мило вече от него премина към тебе. Кое ми е изкуственото? Това, че имам силиконови гърдили. Колко пъти даде, за да си надуеш устата? Аз мисля, че трябва да отговарям на въпроси на нискоинтелигентни хора. Освен Филипините, до края на годината какво? Да приключваме вече? Не мисля да се занимавам с конкурси, искам да се занимавам с работата. Приключи с конкурсите. И за тази година, да. Нямаш пари да плащаш. Няма смисъл постоянно човек се явява. Това не е някаква фикс идея. Аз не искам да се занимавам с това. Това го направих просто да си направя малко имидж и реклама. Да, казва, че тук 5000 пъти си направил реклама от началото на предаването, че си фитнес инструктор. Естествено, аз с това искам да ме знаят хората. Аз това казах дори и при Милен Цветков. Дори и при него. Така че, защо да не си прави реклама? Какво лошо има човек да показва с това, което се занимава, като се занимаваш с нещо хубаво? Иначе за това, което е изкуствено, усмивката за една минута се усмихваш 15 пъти. Какво? Че усмивката ти е била изкуствена. Тези хора имат психични отклонения, мисля. Да, и нека те знаят заради теб самия. Добре, а на тебе какво ти предстои? Предстои ми ново онлайн предаване. И операция за нови гърди. Да. Лятото какво? България, в чужбина? Дубай? Ти приключи с Дубай? Или? И България, в чужбина. А ти? Работа 13 часа на ден? Работа и уикендите на море. И България, и чужбина. Следващия път чакате Джулиана ми, да дойде. Аз съм поканил, който иска, нека да дойде. Скоро и аз се надяваме да дойдем. Добре, окей, благодаря за това участие. Разделяме се. Харесайте страницата на Famous Vox, четете Secret BG. Разделяме се до следващата седмица.